Този е много хубав. Нали, в началото малко така. Станиславе, кажи истината. Какво в началото? Добре, малко ми се стори, малко силен, ма ми хареса. Абе, кажи истината, ти казвам. Какво да кажа? Пръснах го малко, да, в началото така леко интензивен ми беше, обаче след това Кажи истината. добре, не ми хареса въобще, грам отвратителен ми се стори, ама след 10 часа си го пръснах пак и ми хареса. Какво ти кажа? Ими всички жени го харесваме този аромат. Така че ако искате да ви налитат жените, myself. Не се съпротивлявайте. И не е скучен. Много е хубав, не миришеш на бизнесмен от 90-те. Или на бръснарница. Що? Аз не ходя в бръснарница. На гости съм на стан, за да покажа парфюмите. TikTok ни Да. саботира, 3 ни видята, но ние няма да се откажем. Нищо. Ние си го запомнихме и показваме втори дубъл. Втори Да. дубъл. Бях наредила парфюмите. Да. Да, ама За продажба. нищо така по-естествено. Както казах, нямам никакви парфюми. Никакви, да. Това е Нула. от последните 5 години парфюми, които съм събирал. Те някои са вече на последен впръск. Любимия ми в момента е този. Жан Пол Готие Скандал. Тоалетна вода е. Парфюмната версия ми е много силна, много тежка. Това е парфюма, който като си напръскам някъде и всеки казва, какъв е този парфюм, всички питат, интересуват се, особено пък дамите. И пред Стефи да го правят. Тя Да. каза, оплака се Стефи. Оплака се. Само комплименти му правят с този аромат. Значи, ако искате любовница, Това това е положението. Това е парфюма. Не е нужно да миришете на чичко с пари. Това е доста по-свежо. Другото е Myself на YSL. Да. Парфюма. В началото, когато ми го изпратиха, ми беше много силен, обаче след така едно известно време много ми хареса. Остатъчния аромат, как стои на кожата, как се развива. Много. Кажи истината. В началото той каза, Оля, този парфюм много гаден. Не съм казал, че е гаден. Този парфюм е уникален, ще видиш, дай му шанс. Не искам. И след няколко часа си пръснах. Най-много мразя да си пръсна вкъщи, докато съм с домашни дрехи, да мирише на парфюм. Задължително с домашни дрехи слагам парфюм. Наистина ли? Да, но този всички жени много го харесват. Между другото, аз също, когато ние го имаме вкъщи и сме го показвали. Евгений, между другото, също го има Ерген 2. Да. Връхните нотки, да, малко са ударни. Той някъде имаше алдехиди някъде в основата. Но е много мъжкарски, без да е ретро, без да мирише на чичко. На мен също много ми харесва. Въпреки че съм срещала коментари, че е много посредствено, аз го намирам просто за мъжкарски. Да, не е унисекс, не е лигав, обаче е много хубав парфюм. Аз за не съм жените. запознат много, нали, кой е, как мирише, дали е комерциален. Харесва ми, че не мирише на дърт бизнесмен. От Не в никакъв 90-те. случай. Мириш си на мъж. Хубав е. Ние имаме, на едно момче съм обещала да му правя, редовно ми пише топ 10 на моите мъжки парфюми, защото смята, че трябва жена да каже. То е важно, да. Сега Да, няма ама да се докато го напръска. направя, че ми се скара, че от един месец съм обещала, ето, Yves Saint Laurent Myself. Yves Saint Laurent Myself, този